Здравейте! В това видео ще ви разкажем как работи нашата услуга за деклариране на доходи като едноличен търговец. Ако сте физическо лице, регистрирано като едноличен търговец, вие сте длъжни да отчитате всички приходи и разходи на вашето предприятие, спазвайки Закона за счетоводството и Закона за корпоративно подоходно облагане. Като физическо лице, вашите доходи ще се облагат по Закона за данъците върху доходите на физическите лица. Вие имате задължение да подадете годишна данъчна декларация и възможност да ползвате част от предвидените в закона данъчни облекчения. Нашата услуга ви помага да спазите всички тези изисквания и да подадете декларацията си коректно и на време. След като закупите услугата, ще получите имейл с подробни инструкции какви документи са нужни и как да ги набавите. Ние ще ви дадем ясни насоки как да получите информация от Националната агенция по приходите. Благодарим ви, че избрахте нашата услуга. Ако имате въпроси или нужда от допълнителна помощ, не се колебайте да се свържете с нас. Ние сме тук, за да ви помогнем.